Този поздрав е направен от Садула за неговата съпруга Роксана и за неговите двама синове за Северин и Раян. Един живот имам и го давам за вас. Здраво ще работя за вас, до край ще се раздавам за вас. Една жена и тя ми е опората, стои до мен добро и зло. Тя е майка номер едно, Роксана. Моите момчета, моите слънца, те са ми живота, моите деца. Цялото богатство да имам на света, то не е по-важно от моите деца. Моите момчета, моите слънца, те са ми живота, те са радостта. Цялото богатство да имам на света, на всички ни е той любим, симпатяга е голям, името му е Северин. А малкият шампион, той е много тарикат, името му е Раян, навсякъде е много прочут. Моите слънца, те са живота,